Thank you very much, ladies and gentlemen. Много ви благодаря, уважаеми дами и господа. I'm afraid I can't speak in Bulgarian. I have to speak in English. Боя се, че не мога да говоря на български, затова ще използвам английски. But I have already learned one word in Bulgarian. Но вече научих една дума на български. Победа. Победа. Dear friends, first of all, I want to thank and really from the bottom of my heart the young people behind me, the young men and women who welcomed me at the airport, at the entrance of this hall. Thank you very much. This is the next generation. Най-напред искам да благодаря на тези чудесни млади момчета и момичета, които ме посрещнаха на аерогарата и на входа на НДК. Благодаря ви! Friends, we have come together here in Sofia, one of the oldest cities in Europe, because we know the next European election are not just any election. Скъпи приятели, събрали сме се тук в София, един от най-древните градове в Европа, защото знаем, че следващите европейски избори не са просто поредните избори. For the first time, people will decide what kind of Europe they want. За първи път хората ще решават какъв тип Европа желаят. For the first time, the people will decide who will be the next president of the European Commission. За първи път хората ще решават кой да бъде следващия председател на Европейската комисия. On your behalf, I want to become the next president of the European Commission, who is the result of a democratic vote of citizens in Europe. От ваше име искам да стана следващият председател на Европейската комисия, който е резултат от демократичния вод на хората. On your behalf, I want to become Commission President because I want to make Europe better. I want to make Europe better so that it makes the life of our citizens better. От ваше име искам да стана председател на комисията, защото искам да направя Европа по-добра. Искам да направя Европа по-добра, за да бъде по-добър живота на нашите граждани. What should politicians do? What is the goal of politics? What politics should be about? Simply making people's life better. Каква трябва да е целта на политиката? За какво служи политиката? Политиката трябва да прави живота на хората по-добър. I know, ladies and gentlemen, dear friends, for some of you, Europe is still a promise for a better future. Others, frustrated and angry, have turned their back to Europe. And I understand them. Скъпи приятели, знам, че за много от вас Европа все още е обещанието за по-добро бъдеще. А други, които вече са гневни, ядосани, обърнаха гърба си на Европа. И ги разбирам. My own home country lived through a painful transformation process. I know how difficult it is to build democratic institutions committed to serving the common good, to establish the rule of law so that all citizens are equal, to foster a social market economy so that the many and not the few benefit. Аз самия в моята родина съм преживял пред една болезнена трансформация. Знам колко трудно е да изградиш демократични институции, които са посветени да бъдат в услуга на общото благо, да създадеш законност и върховенство на закона, така че всички граждани да са равни
и да насърчаваш социална пазарна икономика, така че полза да имат не малцина избрани, а всички. Ladies and gentlemen, to establish a better community and a better society, we must fight for equality. За да изградим едно по-добро общество, ние трябва да се борим за равенство. Equality means equality for everybody and not only for people who have money. А равенство означава равенство за всички, а не равенство за онези с повече пари. Those who have money can buy everything. Защото парите не могат да купят всичко. And therefore the fight against corruption is a central fight in your country and in Europe. И за това борбата с корупцията е главна битка във вашата държава и в Европа. And we have not yet won the fight. Все още не сме спечелили тази битка. But we are not alone. Но ние не сме сами. You are not alone. И вие не сте сами в тази In борба. other countries, people fighting are not alone. Много са народите, които водят битка с корупцията. And as a Commission President, I will be with you every step of the way for more equality and for more social justice, as a friend and as a partner, because I think Europe is more than a market. Europe is an idea of social justice and equality. Като председател на комисията ще ви подкрепям във всяка крачка в пътя в тази борба, като приятел и като партньор, защото Европа не е само Европа на единния пазар. Европа е Европа на идеите, на споделените ценности. Europe is a... I know this is difficult. First in English, then in Bulgarian. Знам, че е трудно първо на английски, после на български. It's also difficult for me and for the interpreter. За нас също не е лесно. But I think she is a good interpreter. Thank you, sir. Но мисля, че е бива преводачката. Dear friends, Europe is a community based on shared values, founded on the principle of solidarity, where we as EU citizens are all equal and share the same rights. Европа е общност, основаваща се на споделени ценности, изграждана на принципите на солидарност, където ние, европейските граждани, сме равни и споделяме равни права. We should understand as Europeans, alone we are weak, together we are strong. And helping each other to become stronger will make all of us stronger. Ние, разделени, европейците сами сме слаби, но обединени ние сме силни, а оказването на помощ един на друг ще ни направи още по-силни. So let's work together to make the life of people better. Така че нека да продължим заедно по трънливия път на реформите. I want the Europe on the basis on mutual trust and respect. Искам Европа, основаваща се на взаимното доверие и уважение. A Europe where countries work together on equal footing. Европа, в която държавите работят заедно на равна основа. As a Commission President, I want to redress the balance between rich and poor, large and small, between countries and within countries. I want to restore trust into the European Union. Като председател на комисията искам да върна този баланс между богатите и бедните, между големите и малките, между държавите и вътре в самите държави. Аз искам да върна доверието. Over the last years, when the financial crisis hit Europe, politicians have demanded painful sacrifices from people. Salaries and pensions cut, hospitals and schools shut down, but higher taxes. През последните години, когато финансовата криза удари Европа,
политиците настояваха да се правят много болезнени жертви от страна на народите. Намаляваха заплати и пенсии, затваряха болници и училища и увеличаваха данъците. As the result of these policies, people are suffering and divisions are widening. В резултат на тези политики хората страдат и разделението става все по-голямо. The rich are getting richer and the poor are getting poorer. Almost 27 million Europeans who want to work cannot find a job. Богатите стават все по-богати, бедните стават все по-бедни. Почти 27 милиона европейци, които желаят да работят, не могат да си намерят работа. The young generation are paying with their life chances for a crisis they have not caused, and I find this is a scandal. Младото поколение заплаща за своите шансове за живот в една криза, която не са причинили те. Според мен това е скандал. I understand the young people. Ladies and gentlemen, dear friends, I understand the young people in Athens, in Madrid, in Rome, who have taken to the streets to protest. Разбирам младежите и в Атина, и в Мадрид, и в Рим, които излизат на улицата, за да протестират. They have lost trust. They feel abandoned. Те са загубили доверието си. Те се чувстват изоставени. 1 out of 3 young Bulgarians is unemployed. Един от всеки 3 млади българи е безработен. And not only here in the country, in some of the member countries of the European Union, 50% of young men and women are unemployed. И не само в тази страна. В някои държави членки на Европейския съюз 50% от младежкото население е безработно. And therefore I ask you and I ask us, the Prime Minister, the ministers, the members of Parliament, the presidents, I have a question to all of us. И имам въпрос към всички министър-председатели, президенти, председатели на Народното събрание, на парламентите. Имам въпрос към всички нас. Are we still able to feel their pain? Усещаме ли тази болка? Do we feel the pain of a young man or a young woman who sends 300 job application and gets 300 times no? Усещаме ли болката на един младеж, който изпраща 300 молби за работа и 300 пъти му се отговаря с не? Усещаме ли? Do we feel the pain of a couple in their 50s who lose their job, lose their home because they cannot longer pay their mortgages and they are told you are too old to find a new job? Усещаме ли болката на една двойка възрастни хора в 50 годишни, които са си загубили дома, който са градили цял живот, защото не могат да си плащат вече ипотеката и понеже са прекалено стари, не могат да си намерят работа? Do we feel the pain of parents who don't know where the next warm meal for their children comes from? Усещаме ли болката на родителите, които не знаят откъде ще дойде следващото топла храна за детето им? Do we feel this here in our heart? Усещаме ли го със сърцето си? I think only if we feel the pain, only if we share the pain, we will regain trust of these people. Смятам, че само ако чувстваме тази болка и ако я споделяме тази болка, ще успеем да си върнем доверието на хората. And I think only if we feel the pain, we deserve to win the next election. И ако усещаме тази болка, ще сме способни да спечелим следващите избори. Dear friends, having a job is more than a pay packet. It is also about dignity. Човек да има работа, уважаеми приятели, е нещо повече от това да си на заплата. Да имаш работа означава да имаш достоинство. I remember very well the first day of my traineeship. Помня много добре първия ден, в който бяха ми изпратили в Ирак. It was the 1st February 1975. Това беше на 1 февруари 1975 година.
I was totally proud to have a job. Страшно се гордеех за това, че имам работа. I became a bookseller. Обучаваха ме да стана книжар, продавача в книжарница. This is so long in Bulgaria. Bookseller is always long. In German is a short word. Some years later, I opened my own bookshop. От тогава имах и своя собствена книжарница, отворих. Never again in my life I had such a feeling of achievement and purpose as I had on that day. Но никога през живота си вече не съм имал това усещане на това, че съм постигнал нещо, така както се чувствах на 1 февруари 1975 година. You all know it. You all know it. This day. И всички знаете, този първи ден. You all know it. To have a job, to be a colleague, to go to work, to receive a salary. This is not only to get money. This is dignity. Какво означава той във вашия живот? Не е само това, че се щели да ви плащат заплата или че ще ходите на работа, а че имате достоинство, че някой ви оценил. This is why, as Commission President, my first priority will be jobs. Good jobs for everybody, and especially for young people. Това ще ми бъде първата повеля като председател на комисията. Достойни работни места за всички, най-вече за тези млади хора. During the next 5 years, for every action we take in the European Union, we must be able to answer to a simple question. How will this help to create jobs? През следващите 5 години, с всяко действие, което ще предприемем в Европейския съюз, трябва да сме способни да дадем отговор на въпроса как това действие ще допринесе за създаването на нови работни места. In 5 years I want to hear from the young unemployed I have met here in Sofia. Yes, we did find a job. И ще искам и тези прекрасни млади хора, които ме посрещнаха тук в София, наистина да ми кажат, когато ги срещна след 5 години, да, имам работа. To create jobs, we must get the European economy back on track. The Prime Minister spoke about that. А за да създадем нови работни места, трябва да върнем европейската икономика обратно в руслото на развитието. As a Commission President, I want to focus on boosting small and medium businesses because they have also here in the country one problem: too high interest rates. Като председател на комисията искам да насоча вниманието си към малките и средните предприятия, които се борят с прекалено високите лихви. But small and middle enterprises are those who create most of the jobs, and therefore we must help them. Защото малките и средни предприятия са онези, които създават най-много работни места и трябва да им се помогне. I told it myself, a small enterprise. Аз самият имах малко предприятие. Was an important day for me when I opened my enterprise. И това беше важно и за мен самия, когато открих моето малко предприятие. And I employed people. It's the next page. Number 8. Thank you, sir. She lost the page. I had my enterprise 12 years. 12 години има предприятието си. And I employed people. Аз също наемах хора. And after 12 years, when I was elected to the European Parliament, I passed the ownership of my bookshop to one of my employees. И когато се кандидатирах за Европейския парламент, and it is still existing. предадох моя магазин на един от хората, за които работех. And it is still employing people. Още съществува тая книжарница и още в книжарницата работят хора. It is a small example of how
That backbone of our economy, small enterprises, is based on trust, shared interest and strong communities. Ето един малък пример за това как малките предприятия виреят благодарение на доверието, което обществото има в тях. Small and middle enterprises, not only the big industrial plants, the small and middle enterprises are the backbone of our economy. Малките и средни предприятия са гръбнака на всяка икономика. But in a lot of countries, they face the same problem as it does, for example, innovative startups here in Sofia. Но в много държави те са изправени пред един и същи проблем, каквито имат иновативните стартъпи, новите компании, които се създават тук в София. They cannot get bank loans to reasonable interest rates. Не могат да получат банкови заеми на разумни лихвени проценти. And therefore we must help them in the fight against the too high interest rates, and I welcome the law just passed here in the parliament on it. Този проблем трябва да бъде също наша задача и аз наистина приветствам закона, който е приет във вашия парламент. And because I'm a German, ladies and gentlemen, I ask you to accept that I continue now with some of my observations in German. Понеже съм германец, сега ще ви дам някои от наблюденията си на немски. Liebe Genossinnen und Genossen, meine sehr geehrten Damen und Herren, скъпи приятели и приятелки, скъпи другари, уважаеми дами и господа, der Kampf, den wir kämpfen in den nächsten 4 Wochen, der kann gewonnen werden. Борбата, която ще водим в следващите 4 седмици, може да бъде спечелена. Победа ist möglich. И с общи усилия. Aber dazu müssen wir За това обаче mobilisieren. Трябва да се мобилизираме. Das größte Problem bei unseren Wahlen ist die Wahlbeteiligung. Най-големият проблем на нашите избори е участието в изборите. Es gibt viele Leute, die der Meinung sind, na ja, die Wahl zum Europaparlament ist nicht so wichtig. Някои хора смятат, и те са много на брой, че европейските избори те нямат значение, не са важни за тях. Das ist ein Fehler. Das nächste Europaparlament wählt den nächsten Kommissionspräsidenten. Следващия Европейски парламент ще избира следващия председател на Европейската комисия. Bürgerinnen und Bürger in Bulgarien haben die Wahl. Гражданите, те имат правото на избор. Wer Gerb wählt, bekommt Juncker, wer БСП wählt, bekommt Schulz. Който иска да избере справедливостта, ще избере Шулц. Ich will kein Europa, in dem Spekulanten Milliarden Gewinne machen und zahlen keine Steuern, weil sie ihr Geld in Steueroasen bringen können. Не можем да търпим Европа, в която спекулантите правят милиарди и не плащат стотинка данък, защото ги правят в данъчни рай. Aber wenn sie Milliarden Verluste machen, dann müssen die Steuerzahler für sie bezahlen. Когато обаче се стигне до милиарди загуби, загубите трябва да се плащат от данъкоплатците. Deshalb brauchen wir ein gerechtes Steuersystem in Europa. Затова в Европа ни трябва една справедлива данъчна система. Ich möchte, dass wir die Finanzmärkte unter Kontrolle bringen. Искам да поставим под контрол финансовите пазари. Ich möchte, dass wir die Spekulationen, die in den vergangenen Jahren Milliarden gekostet haben, kontrollieren. Имайте предвид, че спекулациите от миналите години ни струват милиарди и сметката трябва да се плаща от нас. Ich möchte, dass wir in Europa keine Zweiklassengesellschaft von Bürgern haben. Не искам Европа да бъде Европа на две различни класи от граждани. Deshalb ist die Freizügigkeit. И за това равенството. Deshalb ist die Freizügigkeit in Europa ein garantiertes Grundrecht und kann nicht in Frage gestellt werden. И свободното придвижване в Европа, което е изконно право на европейците, искам да бъде утвърден. Ich wehre mich gegen die Populisten in Europa, die plötzlich die Freizügigkeit in Frage stellen wollen.
wenn es Rumänien oder Bulgarien geht. Има популисти в Европа, които поставят под въпрос свободното придвижване на гражданите в Европа, когато става въпрос за българи и румънци. Wir müssen nicht gegen Menschen kämpfen, die in andere Länder gehen, weil sie dort Arbeit suchen. Не трябва да се борим срещу хора от други държави, просто защото тези хора си търсят работа. Wir müssen versuchen, dass sie Arbeit in ihren Ländern finden. Трябва да се опитаме да направим така, защото те да намерят работа в собствените си държави. Und wir müssen dagegen kämpfen, dass sie ausgebeutet werden. И да предотвратим каквато и да било възможност те да бъдат експлоатирани. Deshalb brauchen wir einen Mindestlohn in allen Ländern der Europäischen Union. Затова трябва да променим правилата във всички държави в Европейския съюз. Das wird nicht der gleiche Mindestlohn überall sein, aber in jedem Land einen Mindestlohn. Трябва да въведем минимална заплата във всички държави на Европейския съюз. Und ich möchte, dass die gut ausgebildeten jungen Männer und Frauen, die in diesem Land gut ausgebildet werden, in diesem Land ihre Arbeit finden. Защото искам добре образованите млади мъже и жени, които са получили образованието си в тази държава, да се реализират тук в родината си. Und deshalb müssen die Investitionsmittel, die die Europäische Union zur Verfügung stellt, in diesem Land investiert werden, für die Entwicklung Bulgariens, damit junge Männer und Frauen in diesem Land leben können. Freizügigkeit muss ein Privileg sein und nicht ein Zwang, um zu überleben. И за това трябва да се обърнем към европейски инвестиции, които да бъдат насочени към развитието на българската икономика, така че българите да остават в държавата си и свободното придвижване да не бъде по принуда, а да бъде свободен избор на всеки. Liebe Freunde, hier sind 5000 Menschen. Скъпи приятели, тук са 5000 души. Wenn jeder von euch 10 Leute überzeugt, Wahlkampf zu machen, sind schon 50.000 Leute. Ако всеки един от вас убеди десетима в правотата на нашата кауза, ще станете 50,000. Wenn diese 50.000 10 an die Wahlurnen bringen, dann sind es 500.000. Ако всички тези 50,000 убедят още 10, всеки един от тях ще станат 500,000. Und wenn wir dann die Wähler dazu nehmen, die sowieso PSP wählen, и като добавим и всички онези, които така или иначе си гласуват за БСП, dann pobeda. Вижте как ще се получи. Die Wahlbeteiligung und die Mobilisierung ist der entscheidende Punkt. Мобилизацията да участват хората в изборите е решаващата точка. Ich will der Kommissionspräsident werden, nicht durch einen Deal in einem Hinterzimmer. Аз, като председател на комисията, няма да бъда някъде затворен в някакъв заден кабинет. Sondern durch die Mehrheit der Stimmen der Wählerinnen und Wähler. А ще оправдая мнозинството от гласовете, с които съм избран. Das können wir schaffen. Това наистина можем да го постигнем. In allen Ländern. Както във всички държави. Auch in Bulgarien. Но също така и в България. Aber dazu müssen wir mobilisieren. За това трябва да се мобилизираме. Ich bin bereit zu kämpfen. Аз съм готов да се боря. Ihr seid auch bereit zu kämpfen. И вие сте готови на борба. Dann lasst uns in diesen Kampf ziehen. Vielen Dank. Нека да победим в тази борба. Благодаря ви.